Здравейте, приятели! Прекрасна е нашата родина. Бог не е дарил с високи сини планини, реки и златни долини. Ето, прибрана е реколтата. Златото е прибрано в хамбарите. И пътя, който трябва да изберем, ще го изберем самите ние. Бог не е дал свобода да избираме какво да бъде нашето бъдеще. Нашето бъдеще може да бъде това. Нашето бъдеще може да бъде това. Ние избираме. И Бог не е дал всичко. Пресъхват водите. Изчезва възможността да имаме вода. Пресъхват кладенците. Моля Бог днес в святия съботен ден да не пресъхнат душите ни. Да не направим родината си в кошче за боклук. Защото тази прекрасна родина с прекрасни равнини, планини, долини Бог не е подарил с любов. И не само на нас, на всички хора по земята. Ако обърнем очите си към това, което е важно за нас, няма да ни липсва нищо. Та ако това нещо се спазва, какво ще липсва на хората? Това не е никак трудно. И ако всички заедно решим това нещо да го следваме и спазваме, няма да има никакви проблеми. Няма да има безводие, няма да има боклуци. И великият Бог ще ни подкрепи отгоре. Предстоят събития според историческите пророчества на Откровение, 13 глава. Апокалипсис 13 глава. Господ ни предупреждава за времето в световната история, когато политическа мощна сила зад океана ще ръководи света. И няма да има кой да й противостои. Зад океана могъща Америка вече е фактор, но не по-висок от Божия закон. Ако ние обърнем очите си към великия Бог, спомнете ли си как дойде ковида неочаквано? Спомнете ли си в историята на човечеството как имаше световни войни? Как имаше майки с черни забрадки, разплакани детски очи? Това не го иска Бог. От нас зависи дали съдбата, която не е добра, ще ни споходи. Днес в святия съботен ден аз се моля за всички нас. Да няма безводие в душите ни. Да има мъдрост в сърцата ни. Да има разум в действията ни. Да изучаваме това, което великият Бог ни е наредил. Защото пророкът е казал, че на вас, които следвате великия любящ Бог, нашия Господ Исус Христос, който умря за нас, нито водата ще ни липсва и хлябът ще ни се даде. Млад бях и остарях, казва Господ, чрез устата на пророка, но не видях праведния да проси. Погледнете нашата златна България. Златни долини, житницата на Римската империя, бистри реки. И всичко това пресъхва от дейността ни, от нашата дейност. Дейност, която е срамно, че правим. Моля Бог, днес, в святия съботен ден, много хора казват в неделя да е свято. Не е в неделя свято. Свято е в събота. Защото така казва четвъртата Божия заповед. Моля днес да сте благословени и Бог да ви благослови. Амин.